Ей, са, влизаме на бит, стил, олигофрен. Ей, ай са, виж, come on. Автокарски номерали са, да знаеш, правим ги. Извън закона ли са работите, знаем ги. Мене не можеш да ме видиш на ръцете с пранги, щото знам, че всеки днешни дни обича манги. Даваш ли ги както трябва, ги взима, не го боли. Аз съм хъслър, плейбой, дабъл ексел, но това вече в очите ми трябва да си го прочел. Откъде си взел и какво си взел? Накрая важното е да не се е взел някакъв шумел. Измамен ли си, чувстваш или си загорел? Еми кажи на жена си, прибери се, тога сега съм мало вас. Така и аз смятам да се прибера у нас. Лягам си, оставам на бомбона да ме чука. Климатика на 30 градуса в стаята с качука. Трябва ми бира, трева и една хубава булка. Голямата ми спалня струва и се малко. Гълтам хапа, паля палка, паля са като запалка. Това е са, лятото ще върна, да. Стая песен тука въобще не ме е бе. Ей, айде, я 2008 на ла-ра-да-да, ла-ра-ра-ра. Ей, ла-ра-ра-ра. Джинчо, let's go. Drugs and girls, това е живота сега, брат ми. Няма такова, няма. Ай, един куплет.